Единство и синхрон между бизнес, наука и образование дават реална възможност за развитие в динамичния свят на изкуствения интелект и високите технологии. Около това се обединиха представители на водещи компании, университети и училища по време на технологичното събитие BEST 2025. Това събитие е много важно, за да покаже какъв е потенциал на региона и в образователно направление, и в технологично направление, да се покажат добрите примери на това какво вече се случва, защото истината е, че в България няма много публичност на това, което се прави. Работя с много инженери и те обикновено работят тайно. Тяхната цел не е да продават, не е да правят пиар, тяхната цел е да изобретяват. И считам, че едно такова събитие е много важно, за да може широката общественост да разбере какво се прави в страната. Във форума участие взеха и ученици от професионалната гимназия по механотехника, електроника, телекомуникация и транспорт Христо Ботев и средно училище Панайот Волов. Проблема в момента е, че много бизнеси нямат кадри и търсят кадри. И когато се изучават подобни науки в училищата, по този начин можем да бъдем подготвени за какво ще се случи в бъдеще. Обучението в училище с такъв вид технологии е много важно, защото по този начин ние децата и вече по-малките и по-големите много можем да разработим нашият мозък повече и можем да наблегнем на нашето въображение. Още от малки имам интерес към роботчета, към такива работи и видях, че има такава специалност и тръгнах към нея. В училище научат доста неща, които примерно на работа не могат да научат. Местната администрация ще продължи да бъде партньор, за да се развива Шумен и да бъде конкурентно способен. Този форум обединява визионери, предприемачи, наука, представители на образованието от миналата година и местната власт. И това обединение има една цел. Целта е технологично развитие на нашия град и иновации. Водещи високотехнологични компании представиха иновации в областта на изкуствения интелект. Конференцията продължава и в събота с изявени лектори, сред които водещи фигури в бизнеса и преподаватели.